Трябва да си го придърпам. Той ми го сложи, но аз сама трябва да си го придърпам. О, какво направи ти, бе? Чакайте, много ми е трудно да боравя с техниката. Да, мерси. Сега. Е, много е смешно, да. И кламер ми сложили, бе. Така. Чайте, че имам да наваксвам. Аз до сега съм пяла и така съм бързала да пея бързо, за да дойда. Много ми беше трудно. Така. В точно 3 часа и 45 минути през нощта сънят на старши научен сътрудник, асистент доцент доктор Васко Божинов бе прекъснат от извъняването на телефона му. В просъница напипа очилата си, събаряки будилника и чаша вода на пода, сложи очилата си, погледна екрана и видя, че го търси колежката от отдела по атомна физика, младши асистент Богиня Котевска. Може би го търси, защото най-накрая разбрала дългогодишните му намеци за секс. Ало, прегракна, оказва той, а отсреща Котевска се разкоткодяква. Божинов, избрахате! Избран си! Току-що получих мейла от Калифорническия технически университет. Калтек са ти отпуснали гранта за изследване на поведението на податомни частици във вакуумна среда. Просто не мога да повярвам! Това е голям пробив за теб, за БАН и за българския учен. Там, Божинов, в Америка, гордея се с постижението ти, Божинов, вълнувам се и съм леко превъзбудена. Ми, като си превъзбудена, да дойда ти го тура. Телефонът изпуква и дава сигнал за ето. Дори Котевска, първо име Богиня. С сключените вежди, разстоянието между зъбите и онази бенка с косъм, в която винаги се взираше, докато говореше с нея, не искаше да прави секс с Божинов. А Божинов току-що бе станал международно признат гений на физиката. Гневен от отказа и той изпрати пасивно-агресивен СМС. За каква се мислиш ти? Ускоби си веждите и бенката, простачка! Отиде в банята, погледна се в огледалото и се зачуди. Шишчак. Така. Това като в Остин Пауър, Соня дет се взираше в бенката и каже моле, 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 гуакамоле. Така. Отиде в банята, погледна се в огледалото и се зачуди. Дали от прическата сресан да път, така като мене. Или от ленивото око. Дали от това, че колкото и да се стара да стане лумбър сексуален, от 10 години на брадичката му никнат точно 3 косама, които той бръсне веднъж на 4 месеца и никой никога не забелязва разликата. Дали защото и на гърдите си има 3 косама. Дали защото има слънчева алергия и затова всяко лято е изправен пред дилемата да отиде ли на плаж и да се изрине, или да си остане стена на престоял на дъното на Панчаревското езеро и прясно изваден за балсамиране труп. Дали не мирише? Не, това със сигурност не. Със сигурност не мирише. Но като цяло е непривлекателен, необаятелен, че и физик на държавна заплата. Какво може да предложи той на една жена? Стегни се, Божинов, каза си строго той. Отиваш в Калифорния. Отиваш да сбъднеш мечтата на професионалния си живот, за което ще ти платят 750 000 долара. 6 месеца в техните лаборатории, 6 месеца с техните лаборантки. Това е единственото важно нещо. И все пак... Онзи ужасен глас в главата му не спираше да го турмози. И какво от това, като си на 34 и си девствен? Какво от това, като на всеки рожден ден брат ти, който е футболист и от 13 годишен не бе плеймейтки, ти подарява проститутка, проститутката идва, още на вратата оглежда отгоре до долу и казва: «Знаеш ко, тия пари не ми трябва чак толкова». Какво от това, че можеш да обясниш и докажеш поведението на най-микроскопичните частици във Вселената, като брат ти може да каже на всяка една жена: човек като знае какво му е, само аз и знам какво ми е. И всяка жена, повтарям, всяка една жена, от оная в кварталната будка на държавната лотария до държавния секретар Мадлин Олбрайт, ще му вържат. Какво е това, че имаш всички научни титли без професор преди да навършиш 35, а брат ти само името си пише без грешка, като жените не се интересуват от това? Жените искат мъжът да бъде уверен и хубав, а ти си смотан и грозен.
Божинов, ти си провал. Иди в Америка, заключи се в лабораторията и изхарчи парите на американците за някаква информация, която ще послужи на цялото човечество, но ще бъде оценена само от същите смутаняци като теб, докато яките пички ще продължават да си падат по спортисти, рок-музиканти и бизнесмени с тайни стаички с уреди за изтезание. Божинов се събужда потиснат, както всяка сутрин през последните 34 години. Днешният ден е по-различен. Днес той ще пътува за Америка. И все пак го тормози това, че колкото и да е успешен в работата си, толкова е провален в личния си живот. По време на целия полет спи. Сънува как тича по коридорите на Калифорнийския технически университет, преследван от гигантска летяща цица. Накрая цицата го хваща в коридор без изход и се стоварва върху него и той умира от задушаване. Точно в този момент Божинов се буди стреснат и усеща турбуленция. Турбуленция от снишаването на самолета към пистата на летището. Петък сутрин, Лос-Анджелес. На летището го чака мъж с костюми, фуражка и табелка, мистър Божинов Калтек. Натоварва го в лимузина и го доставя пред главния вход на Калтек. Казва, ще отнеса багажа ви в апартамента, който сме ви наели, а вие ще се запознаете с екипа, който ще ръководите. Не, ще ръководи. Не разбирате колко е важен, колко е смотан едновременно. Директорът на Калтек посреща Божинов в кабинета си, предлага му чаша уиски, провеждат любезен делови разговор, пристига шефът на юридическия отдел, поднася му две копия на гигантски договори, Божинов подписва тук-тук и тук. Директорът се усмихва и му казва, сумата от 750 хиляди долара ще бъде преведена по сметката ви след... Вече е преведена. Честито и добре дошъл на борда. Щастливи сме, че успяхме да си напазаруваме вашия ум. В понеделник започвате вашето приключение в нашия университет. След час Божинов вече е в елегантния си апартамент и все така потиснат пие поредна чаша уиски. На всяко от раменете му сякаш седят ангелът и дяволът му. Ангелът казва, радвай се, отдай се на работата си, не мисли за тези дребни неща. Всички е бът, но малко решават интеграли. Дяволът го прекъсва. Точно така. Всички е бъд, а ти решаеш интеграли. И наблюдаваш податомни частици и си губиш времето. Погледни се! Мъж в разцвете на силите си, изглеждаш като чичка. Аз на твое място тия 750 хиляди долара би ги инвестирал в себе си, не в тъпата наука. Божинов се отнесе, но сутринта се събуди с думите на дявола в главата си. Инвестирай парите в себе си. Не можеше да спре да мисли за това. До края на деня не спря да мисли как университетът успява да напазарува неговия ум, а той от години не успява дори да си напазарува секс. Камо ли да го получи доброволно? Помисли си какво би могъл да направи с 750 хиляди долара вместо да проведе научното си изследване. Може да си купи хубава къща, може да си купи хубави костюми, може да си направи пластична операция, може да си наеме иконом, може да използва интелекта си, за да се бори с престъпността. Може да плати на Илон Мъск да му направи Тесла мобил, копия на Батмобила. Може да стане българския Батман. Кой не би искал да е гадже на българския Батман? Никой, дори брат му, Валери, няма шанс пред Батман. Това е универсален закон. Умът на Васко Божинов не спря да го връща на тази мисъл, докато тя не надделя над цялата му същност. За точно 30 минути успя да си купи самолетен билет обратно към София още на следващия ден. Прекара целият ден по магазините по Rodeo Drive, купува си италиански костюми, скъп часовник, елегантни очила, глези се в елегантен фризьорски салон, чувстваше се точно като Джулия Робъртс в Хубава жена. Ходейки по улицата, започна да се оглежда в витрините и започна да харесва това, което вижда. Още същата вечер вика в апартамента си не една, а четири проститутки. Те пристигат, не го оглеждат, не се отказват, напротив влизат. Той отваря бутилка шампанско, едната от мацките взима бутилката от ръката му и я дип тролтва. Божинов не вярва на очите си. Другата мацка вади от сатиена си малка кръгла кутийка, отваря и раздава на всеки по един бомбон. Екстази, да се поосвободим, казва тя. Божинов преглъща хапчето с шампанско и оттам нататък нещата излизат извън контрол. Цици в лицето, задник в лицето. Две му духат едновременно, трета му седи на лицето. Четвъртата мастурбира. Една върху друга, една за друга. Той отпред, после отзад, накрай четирите върху него. През цялото време повтарят колко е голям, колко е силен, колко е разкошен. Как никога не са срещали друг такъв клиент. Те го заливат с шампанско, после го облизват, пищят, скимтят, пердашат го яко. Ти си кралят, Божинов. Ти си гений. Никой никога не ни е карал да се чувстваме така.
Ей, той вярва. Ей, хапчето го кара да вярва. И нова зрънце на надежда в сърцето, което никога не го е напускало, също го кара да вярва. И дори в действително всичко да е приключвало за около 30 минути калпаво ебане, и да са го таксували двойно, на него му се стори цяла нощ, после цял ден диво родел, в който той е каубоят, а у нея четири кучки са като диви кобили, той ги яха и усмирява до припадък. На вечерта, още под влиянието на екстазито, той се качи на самолета обратно към София и заспа. Този път не сънува гигантски зловещи цици. Сънуваше гигантски цици, закачени към красивите тела на нежни куртизанки, облечени в ефирни роби, които обслужват него бог на секса, полегнал на пухкав бьоблък. И го хранят с грозде, и го поят с вино, и сексът не свършва никога. И той бълнува на седалката в първа класа, скимти, гърчи се. Стюардесата идва и го пита: господине, добре ли сте, какво ви? А той отговаря: човек като знае какво му е, само аз и знам какво ми е. Пристига в София, взима такси, прибира се в ужасния си тесен, мизерен и старомоден апартамент. Не иска да седи там. Облича костюма си на Батман и излиза по улиците. Някак без да мисли инстинктивно се озовава пред сградата на БАН. Влиза, портиера пита: карта за самоличност. Той отвръща: не се излагай. Аз съм Батман! Качва се по стълбите. Може да е готин, но още го е страх от асансьори. Влиза в кабинета си и заварва там богиня Котевска. Изглежда странно променена. Ускубала си е веждите, ускубала е косама от бенката. Разстоянието между зъбите изглежда съвсем различно, без червило размазано по тях. В самотата на кабинета тя е разкопчала лаборантската си престилка, махнала очилата и разпуснала косите си. Поглежда го. Богиню, здравей! Кой сте вие? Аз съм Батман. Звучите ми познато. Естествено, че ти звуча познато. Аз съм Батман! Тя го поглежда и казва: знаете ли, на един коледен маскарад в офиса преди години бях жената котка. Божинов добре си спомняше това парти. Той беше единственият немаскиран и седмици наред фантазираше за Котевска в лаченото трико. Може би трябва да извадя костюма от гардероба си и да си поиграем, казва тя. Добре, малко коте, извади го. После ще го извадя и аз. Ей, сега ли точно намери? Не ме учи ти аз какво и кого да плюнча. Точно след два дни секс богиня Котевска и седмица от загубата на девствеността си, Васко Божинов се отекчи от ролята на Батман и жребец, събра си обратно багажа и се върна в Америка, за да довърши изследването си. Това, което откри за себе си, беше, че податомните частици са доста по-непредвидими от която и да е жена. Божинов посвети годините на своя живот в изследването на тяхното поведение. Субатомните частици не са податливи на елегантни костюми, скъпи часовници и шампанско. Те не знаят кой е Батман, не знаят кой е Васко Божинов, не знаят и кой е брат му Валери. Но една нощ, след 25 годишен труд, докато беше сам в лабораторията в Пасадина и работеше с университетския сканиращ тунелен микроскоп, Васко тихичко прошепна: малко коте, секс има ли? И видя как частиците се изчервиха и започнаха да вибрират.